Днес ще ви покажа перфектния пример, защо когато видите някаква ръжда по автомобила, че започва, да се намесите и да вземете мерки на време. Този автомобил, ако някога в последните 10 години беше поне веднъж обработен с флуид филм, никога нямаше да стигне до това положение. Прага е чао, отпред е същото нещо. Тук вече виждаме вътре купето, задния мост се вижда за какво става въпрос. Тук всичко е дупки, тук е същата работа. Тук прага е даже по-зле, вътре не знам дали ще видите, но положението е същото каквото и отвънка. Ако това нещо беше обработено някога в последните 10 години, просто никога нямаше да се случи това нещо с този автомобил. Общо взето въпросът е сега колко струва този автомобил в това състояние и колко ще да струва, ако изобщо не се беше стигнало до тук.